старт на консултациите при президента, държавният глава свика парламентарно представените партии. Времето на едноличната премиерска власт приключи. И още политическият пъзел се подрежда, формулата на властта вече е готова. Ние осъзнаваме, че на България вече е абсолютно належащо да има редовно правителство. Кое министерство поема след малко в новините? Полиция в офиса на вестник Труд, държавата запечата редакцията на медията. Вие смятате, че ако сте тука и ползвате ток, вода, телефон... Нищо не смятам, говоря ви само с факти. Обратно в клас. Научи ще е по-добре. Върнаха всички ученици в училище, но срещу COVID-тест или сертификат. Четирима задържани заради грабеж в офис на мобилен оператор. Двама от обирджиите са с дебело криминално досие. Отбелязваме Николден. Празнувате над 200 000 българи. За традициите и имениците разказваме в новините. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини. Здравейте! Започнаха политическите консултации при президента. Държавният глава свика всички парламентарно представени партии. Целта е да се сформира редовен кабинет, възможно най-бързо. Вече е готово и коалиционното споразумение между Продължаваме промяната, БСП, Има такъв народ и Демократична България. С нощи, малко преди полунощ, документът е изпратен за одобрение в партийните централи. Появи се и проекто кабинет на бъдещия министерски съвет. Репортерите на Нова по водещата политическа тема. Започваме с Ванина Неткова. Ванина, към теб. Добър вечер. Днес президентът посрещна на Дондуков 2-4 партии. Продължаваме промяната. ГЕРБ, СДС, ДПС и БСП. Това, което стана ясно, е, че най-вероятно още тази седмица държавният глава ще връчи и първия мандат за съставяне на правителство по конституция. Той се връчва на кандидата за министър-председател на най-голямата парламентарна група и това в случая е Кирил Петков. Днес пред държавния глава всички партии заявиха, че страната ни се нуждае от редовно правителство. От Продължаваме промяната увериха, че до дни са готови да предложат такова в коалиция с още три партии, а ГЕРБ СДС заявиха, че ще бъдат конструктивна опозиция. За първия ден на политическите консултации ви разказваме с Ивелина Николова. С призив за стабилно управление президентът даде ход на политическите консултации. Времето на едноличната премиерска власт приключи. Затова и даде съвет към бъдещата коалиция. Едно ефективно управление под формата на коалиция може да съществува само, ако има взаимно уважение между партньорите. В отговор чу от Продължаваме промяната, че усилията са за коалиционен кабинет с 4-годишен мандат. Ние осъзнаваме, че на България вече е абсолютно належащо да има редовно правителство. И идеята е, че в най-близко време се надяваме да ви представиме проект за кабинет, който да бъде базиран на коалиция от 4 партии. С заявка не за управление, за опозиция от ГЕРБ СДС дойдоха на Дондуков 2, а президентът ги посрещна с призив за политическа мъдрост. Вярвам също така, че разбирате, че след изборите има определена промяна и всички трябва да се съобразяваме с тази промяна. Както и хората очакват от вас да бъдете конструктивни. Гарантираме, че ще бъдем знаеща, можеща и непримирима опозиция. Ако правителството, което ще сформират съвсем скоро четирите партии, има нужда от помощ и съвет, те ще получат такава помощ и съвет. Освен това, обаче ви обещавам, че всяка грешка ще бъде осветявана. Страната се нуждае от редовно правителство, убедени са и от ДПС, които трети дойдоха на Дондуков 2. COVID-кризата и здравната криза, и социалната, и икономическата, и финансовата изискват отговорно управление с визия. А кои са най-важните задачи на новата власт, посочиха пред държавния глава от БСП и обещаха, че ще положат до край всички усилия, за да има кабинет. За нас най-важно е да започнем веднага работа по приемане на бюджета.
За нас най-важна е грижата за хората и да не ги оставим в зимните месеци в трудна ситуация. Политическите разговори при президента продължават и утре, а след това идва ред и на първия мандат за съставяне на правителство. Утре президентът ще посрещне на Дондуков 2 и останалите три партии в парламента. Първи са от Има такъв народ, след това на масата ще седнат от Демократична България и накрая най-малката група от Възраждане. Ванина Неткова за първия ден от политическите консултации. От Продължаваме промяната обявиха, че тече 24-часов срок за отговор от страна на партиите, които ще участват в евентуалния редовен кабинет. Появи се и информация за имената в кабинета Петков. Да видим кои са най-спряганите от тях. Ясно е, че ако коалицията събере подкрепата в 47-я парламент, новия премиер естествено ще се казва Кирил Петков. Другото сигурно е, че той ще има 4 вицепремиери. По информация на Нова, това са Асен Василев, вицепремиер и министър на финансите. Следва Калина Константинова, също от Продължаваме промяната, която ще бъде вицепремиер и министър на административната реформа. И още Корнелия Нинова. Тя ще бъде вицепремиер с ресор икономика и индустрия. Пред медиите Нинова уточни, че това е коректното име на министерството, а не изтеклото по-рано Министерство на държавните предприятия. Към това добавяме и името на Борислав Сандов от Демократична България с ресор екология. Правим уточнението, че до последно имената може да се променят, защото персоналният състав на кабинета все още не е одобрен официално и не е обявен. Още е за новата власт и спекулациите около имената на министрите. Мия Димитрова по тази тема. Слушаме те, Мия. Добър вечер. Проектоформулата на бъдещия кабинет вече е ясна. Така 10 министерства ще отидат при Продължаваме промяната, като в това число влиза и поста на министър-председателя. 4 за БСП, 4 за Има такъв народ и 3 за Демократична България. Както и предишните дни казахме, един от министрите, които вероятно ще запази поста си от служебен и ще стане редовен министър на вътрешните работи, това е Бойко Рашков. Николай Денков също вероятно ще запази поста си на образователен министър. Новите имена е това на Асена Сербезова за Министерство на здравеопазването. Едно от министерствата, за които все още има доста въпросителни, това е на труда и на социалната политика. То най-вероятно ще бъде дадено на БСП, а там имената, за които се говори, са две. Това на Ирена Анастасова и на Георги Гьоков. На туризма пък вероятно ще бъде сложен Христо Проданов. Стефан Янев, който сега е служебен премиер, вероятно ще стане министър на отбраната. Надежда Йорданова от Демократична България, министър на правосъдието. Гроздан Караджов ще бъде най-вероятно регионален министър. Радостин Василев, министър на младежта и спорта. Още в репортаж. От снощи в полунощ времето за размисъл на бъдещите коалиционни партньори вече тече. Готови с коалиционното споразумение в общо 180 страници. Направихме предложение за разпределението и на министерствата. Разпределението ще бъде на квотен принцип спрямо депутатските места, т.е. за най-големите най-много. За БСП и Има такъв народ по 4, а за Демократична България 3. Планът е всяко министерство да бъде под шапката на една партия. Очакваме да имаме 4 вицепремиера. Вероятно не всяка партия от коалицията обаче ще има вицепремиер. Такъв не е предвиден за сега за партията на Слави Трифонов. Броят на министерствата пък ще се увеличи с 2. Министерството на икономиката плюс 1-2 други държавни предприятия ще бъде разделено на 2. Така че да има едно министерство, което ще бъде на растежа и иновациите, а другото министерство ще бъде на държавните предприятия. Малко по-късно лидерът на БСП Корнелия Нинова поправи Кирил Петков. Виждам от страната, че върви тази информация, дори малко така. Не знам как да я коментирам, че ще има министерство на държавните предприятия, до което е абсурд и изобщо не фигурира такова нещо. Структурирано, да. Министерство на икономиката и индустрията. Именно за него се спряга името на Корнелия Нинова. Тя отказа да потвърди. Вместо това написа пост във Фейсбук, в който отново отрече да се коментирало Министерство на държавните предприятия. Всички персонални въпроси за министри ще разгледаме по-късно с коалиционните партньори. Не сме съсредоточени върху споразумението. Пред Нова Борислав Сандов от Демократична България не отрече, че се обсъжда името му като възможно в състава на бъдещия кабинет. И съществува такъв вариант,
Но това в никакъв случай не можем да кажем, че е предопределено. Сред спряганите имена и това на Асена Сербезова за здравен министър. В момента тя е председател на Българския фармацевтичен съюз. Преднова Сербезова се въздържа от коментар дали ще заема поста. И докато яснотите около новият кабинет все още са много, вече е ясно, че опозицията няма да гласува кабинет. А отговорност ще търсят и от президента. Понеже според анонсите новото правителство е фейслифт на служебното, ние ще го държим отговорен наред с всички партии, които участват и подкрепят правителството. А ДПС искат първо да видят състава на кабинета и програмата му, преди да решат дали да го подкрепят. Има ли вариант ДПС да гласува за? Дали има вероятност? Аз мисля, че не противоречи на законите на физиката. Основните задачи пред новото мнозинство са две – приемане на държавния бюджет и спешна съдебна реформа, която включва и отстраняването на обвинител номер едно – Иван Гешев. Най-вероятно в този час част от партиите в бъдещата коалиция обсъждат вече изпратеното към тях споразумение. За утре беше планирано БСП да проведе своя национален съвет, на който също да вземе последната си дума и да реши около споразумението. Преди около час обаче те заявиха, че се отлага този национален съвет с мотива, че все още продължават преговорите около споразумението, което обаче може би означава, че и подписването на документа ще се забави. Припомням ви, че планът, оптимистичният план на Кирил Петков беше, ако всички подпишат до сряда, още в края на тази седмица да имаме редовен кабинет. Разбираме, че преговорите продължават. Мия Димитрова за евентуалния бъдещ кабинет. Благодарим. Прокуратурата е готова да участва в разговори за реформи, но само при спазване на върховенството на закона. Това каза в интервю за вестник 24 часа обвинител номер 1 Иван Гешев. Той настоява за взаимно уважение между институциите, защото сега част от тях се смятали за, цитирам, богоизбрани. По думите на Гешев, България има още много работа преди да се превърне в европейска правова държава. Там, когато прокуратурата разследва канцлери, те си подават оставките. А тук е възможно да нарушиш конституцията и евентуално да станеш канцлер. И да смяташ, че си напълно недосегаем, като законите важат за обикновените граждани, но не и за теб. А от ДПС отрекоха в парламентарната група да имат депутат охрана на Делян Пеевски. Повод за позицията са думи на народния представител от Продължаваме промяната Христо Петров, известен като Ицо Хазарта. В интервю пред Нова Петров разказа, че му е направило впечатление как от ДПС имат депутат, който придружава Пеевски. От движението заявиха обаче, че в първия работен ден до Делян Пеевски е бил народният представител Ахмед Ахмедов. Той е заместник-председател на партията, има дълъг политически опит и е шести мандат народен представител. Коментар дойде и от председателя на ДПС Мустафа Карадая. ДПС имат депутат, който всъщност е охранител. Когато господин Пеевски става и отива до туалетната, той отива с него. Когато някой друг от тяхната група става и напуска залата, той също отива отново с него. Това е депутат с депутатска заплата, който е сложен на избираемо място, за да бъде избран. А той ще гласува закони, ще взима заплата. Той всъщност е охранител. Да, охрана съм. На всички български граждани, на правата и свободите на българските граждани, на човешките права, на гражданските и на политическите права и свободи. Не само аз, а и цялата ни парламентарна група, и цялото ръководство на партията, и цялата партия сме охрана. Напрежение в редакцията на вестник Труд. Министерството на културата започна процедура по запечатване на помещенията, в които се намира медията, заради неплатени наеми и режийни разходи. Главният редактор на вестника Петю Блъсков отказа да напусне доброволно офисите. Сагата продължава от 10 часа сутринта. Какво се случва сега, ще ни каже Стоян Нешев. Добър вечер. Редакцията на вестник Труд е почти запечатана. Остава само кабинета на главния редактор Петю Блъсков и Нюзрума, където се намираме и ние. Блъсков обаче е категоричен, че няма да напусне сградата доброволно. А тя е собственост на Министерството на културата. Оттам казват, че като наемател Труд има стари задължения за над 100 000 лева. Преди час в редакцията на вестник Труд дойдоха и депутати от ГЕРБ. Повече разказваме с Михаела Карабельова.
точно в 10 часа представители на Министерството на културата, областната управа и МВР влязоха в редакцията на вестник Труд. Медията там е под наем, а от лятото Министерството на културата иска вестникът да напусне. В момента тук са, не знам какво знам, някакви хора са дошли, блъснат по вратата. Така започнаха споровете. Според Министерството, Труд дължи 10 наема, както и над 100 000 лева за консумативи. 130 000 лева са дължими. Обаче, Министерството на културата не си мръдна пръста да си ги поиска. Ясно ли ви? Тоест, вие смятате, че ако сте тука и ползвате ток, вода, телефон... Нищо не смятам, говоря ви само с факти. И не ги дължите. Напротив, дължиме ги. Не, дължиме ги. Защото не сте ги поискали. Много просто. Защото толкова ви е къл. Започна и запечатване. Те са получили предупреждение на 2 декември. Те са тук незаконно и трябва да освободят. Нямаме фактури, нямаме документи. Казах му го на тоя слугинчо. Господин Блъсков, ще предадете ли ключовете? Не. Няма да предадете ключовете? Не. Сега ще викаме ключар, който ключар трябва да смени ключалката. Журналистите в редакцията продължиха работата си по утрешния брой на вестника. Някои от тях обаче видяха политическа репресия. Уверявам ви, че ако заглавията на Труд бяха други през последните седмици, едва ли щеше да има този натиск, тези стикери с печати на държавни органи. Казусът стана терен за престрелки на политическата сцена. Днес има нахлуване в българска медия. Призовавам и президентската институция да вземе отношение, да съберете необходимата информация защо и кой е издал заповед една медия, е усъмнала с барикадиран вход. Много пъти съм казал, че не се бъркам в работата на изпълнителната власт. Вие още тогава, вместо да ме призовавахте да решавам случай, можехте да помогнете финансово на тази медия. Мисля, че имате достатъчно ресурси. От редакцията отказват да напуснат сградата. Синдикати в протест на готовност. Поводът – намерението на Продължаваме промяната за съкращение в държавната администрация. Темата породи напрежение още преди да има сформирано редовно правителство. Добромир Николов с повече информация за това. Добър вечер. Заявката на новата власт предизвика сериозен отзвук. Намерението на първата политическа сила е за съкращаване на 20 000 на 30 000 от общо 200 000 служители. Синдикатите не са съгласни с това и предупреждават, че чиновниците са значително по-малко 130 000 на брой. Сметката показва, че това са около 15% от заетите в държавния сектор. Въпреки, че ще има разделяне на някои министерства, Продължаваме промяната. Не отстъпват от идеята си за съкращение в държавния сектор. Според сметката на Асен Василев до края на 2022 трябва да бъдат съкратени 30 000 чиновници. Няма защо да пазим едно статично положение, отричайки развитието и необходимостта от модернизация във всеки един сектор. Ще има и вероятно мерки, които да се предложат за преквалификация на тези хора. След участието си в Тристранния съвет, синдикатите изразиха ясно становището си за идеята. Протести, това мога да ви го гарантирам. Критиките бяха насочени и персонално към един от лидерите на Продължаваме промяната. Трябва да припомним, че Асен Василев беше министър на финансите и в качеството си на такъв проведе няколко обществени обсъждания, именно с намерението да покаже колко много разходи от държавния бюджет отиват за тези паразити, държавните служители. И предупредиха, че ако се посегне на държавните служители, държавата може да спре да работи. Няма на къде. Ако режем още повече държавната администрация, това означава съвсем да останем без държава. Тъй като държавната администрация е тази, която провежда държавната политика на терен. Някой питал ли ги тези хора от каква квалификация имат нужда, от каква преквалификация имат нужда? Бизнесът не е съгласен с тези опасения. Може би една трета от тези 30 000 души са пенсионери и могат да работят като консултанти. С сигурен доход от пенсия. Може би една трета са незаети места, така че тези, които биха били ефективно съкратени, са от порядъка на 10 хиляди. За новините на Нова, Добромир Николов. Освобождават трима членове на съвета на директорите на Държавната консолидационна компания. Това обяви служебният министър на икономиката Даниела Везиева. С поста си се разделят Рая Каназирева, Радостин Вазов и Диляна Софиянска.
Освободените членове на съвета на директорите на ДКК изпратиха до медиите и личната си позиция. В нея те казват, че са получили протокол за освобождаването си заради осветляването на, цитирам, десетките нередности, извършени от Ваня Караганева. От протокола става ясно, че на тяхно място не са назначени нови лица и така дружеството оставало без легитимен орган на управление, се казва още в позицията. Акция в столицата. 4 души бяха задържани за грабеж. Според информацията, групата е действала месеци наред, а един от арестуваните е проверяван по рекорден брой сигнали – над 160. Михайла Карабельова работи по темата. Обирът става в малките часове на нощта. Малко след 4 групата разбива стъклените врати на този търговски център, а целта е магазин на мобилен оператор. Проникват в магазина, като взломяват вратата и отнемат това, което е изложено на витрината. Мисъл, дръзка кражба, така да го наречем. Полицията ги задържа непосредствено след обира. На място са арестувани и трима мъже. Четвъртият е заловен на входа на квартал Христо Ботев. Автомобилът, с който се придвижвали обирджиите, бил откраднат седмица по-рано. Едно от лицата, от тези четирите лица, не е криминално проявен. Всички други са неизвестни. Мисъл, криминално проявени са... Сред задържаните има лице с множество регистрации в полицията. Над 24 криминални регистрации и над 164 съобщения за установяване на извършителна престъпление по нашата система. Друг от участниците пък е осъждан за взривяване на банкомат в Германия. След като си излежал присъдата, идва в България и продължава с престъпната си дейност, така да го наречем. Към момента все още не е ясно каква е стойността на откраднатите вещи. По данни на МВР, групата се е занимавала основно с обири на техника от специализирани магазини. Като към момента се проверява дали задържаните не са участвали в още 5 подобни обира на територията на София. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Въоръжен мъж се опита да ограби денонощен магазин в Пазарджик. Непознатият насочил кухненски нож и заплашил продавачката. Тази история разказва Благой Бекриев. Още съм в шок. Това е голям стрес за един работник. Нападението става малко преди полунощ, когато Елена е на смяна зад касата. Той си взе една вафла, дори си я плати. Питаше ме разни въпроси, кое колко струва. Направи ми впечатление, че е неадекватен. Изненадващо мъжът вади кухненски нож от чантата. Насочва го към продавачката. Иска да му даде оборота. В този момент в касата на магазина има около 3000 лева. После и с метален бокс ме заплаши дори. Аз реших да натисна паник бутон. Заплашва и останалите клиенти, влизащи в магазина. Едно момче влезе да си купи запалка. Той заплаши и него, каза само да си посмял да се обадиш на полиция, дори каза, че по-скоро от него щял да търси отмъщение, отколкото от мен. Същото момче успява да сигнализира полицията. 50-годишният нападател е задържан в магазина, който в последствие се оказва, че е с психични отклонения и най-вероятно ще бъде настанен в социално заведение. След 3-4 месеца ще бъде пуснат отново на свобода и това силно ме притеснява. Преди година от друг магазин на същата фирма, въоръжен мъж, задигна оборота от 650 лева и стекове цигари. Тогава в случая се касаеше за човек, излязъл от затвора. Според собствениците на магазина, криминални прояви като тези водят до отлив на служители. За новините на Нова, Благой Бекриев. От днес и големите ученици се връщат в клас. Условието това да се случи е поне 50% от даден клас, да са изявили желание да се върнат към присъствена форма на обучение. В болниците пак от днес възстановяват плановите операции. През изминалите дни натискът към тях отслабна. Всичко за пандемията сега от репортерите на Нова. Първо към Ивомира Пехливанова и връщането на големите ученици в клас. Ивомира. Тестовете за големите ученици пристигнаха в петък. Така днес на много места в страната се проведе първото изследване на децата от 5 до 12 клас. Някои училища обаче не можаха да се справят с нужната организация за изследване още в понеделник и ще го проведат утре. А иначе тестване вече ще има само в началото на седмицата, а не и в края, както беше досега. Причината за да се върнат повече ученици присъствено в класните стаи са нужни и повече тестове. Те обаче често липсват заради проблеми с доставките. Малко след 7 сутринта учениците в Софийската математическа гимназия отново влязоха в училище след близо 2 месеца уроци от вкъщи.
По-добре да сме присъствено и да ставам рано, отколкото да сме онлайн. Онлайн не ми харесва. На училище е по-добре. Част от родителите казват, че безплатните тестове за големите деца са дошли твърде късно, тъй като до края на годината остават по-малко от 3 учебни седмици. Мисля, че всички мерки закъсняха. Просто децата не бива да са изкупителна жертва за ситуацията. Тази сутрин, освен учениците, в това училище влязоха и 80 родители-доброволци, които да помагат в изследването. То отне средно между 15 и 20 минути на паралелка. Децата са много организирани. Те бяха подготвени, бяха изгледали клипове на това как стават нещата в интернет, както и аз съответно за подготовка. 11 са паралелките в СМГ, в които не са събрани нужните 50% декларации за съгласие за тестване. Там децата остават онлайн. Образователните пропуски може би ще бъдат компенсирани. Социализацията, възпитанието, това вече е другия въпрос. Ще видим с времето. И докато в София се върнаха около 100 000 деца или цели 70% от учениците от 1 до 12 клас, то в Монтана процентът е по-нисък, около 60%. Някои се притесняват, други не са уверени точно как се провеждат тестовете, но се надявам, че бройката ще се увеличи. Във всеки един момент могат да се включат. От тук нататък поръчката на тестове става ангажимент само на просветното ведомство, заяви здравният министър. Над 4 милиона теста сме договорили. Над 1,5 милиона са доставени на Образователното министерство. Останалите ще бъдат доставени тази и другата седмица. Има достатъчно време Образователното министерство да си планира по-нататъчни доставки. Ако всички вече поръчани количества пристигнат в срок, тестове ще има до средата на януари, увери здравният министър. Още тази седмица се очакват нови 350 000 теста, които заедно с наличните в склада трябва да стигнат за изследването и на 13 декември, заявиха от Образователното министерство. Ивомира Пехливанова за тестването в клас. Само 7 области в страната остават в тъмно-червената зона. Затова болниците отново отварят и за болните, които не са със спешни състояния. Даниела Пехливанова с подробностите. Добър вечер, Дани. Добър вечер. Да, действително от днес възстановяват плановия прием в болниците. Затова тук в болница Света Анна, както и в други лечебни заведения, вече правят организация, за да могат отново да приемат планови пациенти. А днес в ефира на Нова здравният министър отчете работата на ресорното му министерство като добре свършена и напомни, че в пика на четвъртата вълна страната ни е от малкото, които се справи с пандемията без да се налага пълен локдаун. А ето и малко от данните днес. 706 са новите случаи при направени над 16 000 теста. Малко над 670 болни остават за лечение в интензивни отделения, а оздравелите днес са 385. Високата смъртност у нас и при настоящата COVID-вълна здравният министър отдаде изцяло на липсата на интерес към вакцинация от възрастните. По думите му и болниците, и повереното му министерство се справят добре с управлението на пандемията. Миналата година е била по-висока смъртността. Здравните власти не лекуват. Лекуват лечебните заведения. Здравните власти могат да създадат организация. Що се отнася до смъртността, 90% от починалите хора са хора над 60 годишна възраст, невакцинирани. Въпреки, че призова хората да се вакцинират, доктор Стойчо Кацаров е категоричен. Докато е на поста, вакцинацията ще остане по желание. Вакцинацията трябва да бъде доброволна, трябва да бъде осъзнат избор. В малкото дни, които ми остават като министър, няма да въведа нищо ново в тази посока. Междувременно в болниците вече създават организация, след като от днес отново могат да приемат и пациенти за планово лечение. А оказва се, болните също бързат да се лекуват. След възобновяване на плановия прием, както може и сами да видите, пред кабинетите днес има два пъти повече пациенти. Тук царица Йоана обясниха, че плановите интервенции са около 10-15% от дейностите. Заради превръщането на много от отделенията в COVID-зони обаче, много от хората ще трябва да изчакат още, преди лекарите да успеят да ги вместят в график. Те са почти постоянно пълни леглата и всеки ден се чудиме как да направим така, че да мога някой да се изпише, за да се приеме някой на неговото място. Ще вместите обаче плановите тогава, които казвате, че дори 10-15% са си бройка? Ами много трудно. Доктор Людмил Шопов, който е част от кардиологичното отделение, обясни, че в момента приемат само 1/5 от общия брой болни, които обичайно се лекуват в кардиологията. Причината – почти цялото звено е превърнато в COVID-сектор. Въпреки това, при стриктен график, постепенно ще приемат и всички планови пациенти.
Масови оставки на лекари от болницата в Кубрат. Миналата седмица Общинският съвет реши да назначи временно изпълняващ длъжността директор до провеждането на конкурс за нов управител на болницата. Жители на града излязоха на протест в защита на медиците. Болницата в Кубрат е полупразна. Пациентите са трима, а на работното му място намираме един лекар. Ами над 10 са, между 10 и 15, които какъв мотив? Не работят. С какъв мотив? Мотив е, че не сме съгласни с решението на Общинския съвет по такъв начин да бъде спряна работата на болницата. Тя направо беше спряна. Не мога да приемам пациенти. Ми няма лаборатория, няма рентген, няма анестезиолог. Жителите на Кубрат излязоха на протест срещу решението на Общинския съвет. Смятат, че е политическо и се опасяват, че ще останат без медицинска помощ. Ами всички сме притеснени. Абсолютно всички сме притеснени. Въпреки, че те твърдят, че ще има болницата и ще има лекари, но те 15 човека напуснаха, така че... Болницата е без лекуващи лекари, с затворени отделения. Спешна помощ с един екип, който не успява да отреагира на такова разстояние до близката областна болница да отнесе хората, които се нуждаят. Новият управител на здравното заведение на този етап не може да сключва договори, нито да оперира с финансови средства. Кметът на града пък заяви, че целта е да се върнат лекари от Кубрат, които работят в други градове. В рамките до седмица да почне да функционира болницата в своя пълен капацитет. Лекари сте имали? Лекари има, честно казано има. Намират се лекари. Идеята на общинското ръководство е това да има достъп всеки един граждан по всяко време на денонощието в болницата да доктор. За новините на Нова, Наталия Йорданова. Европейската комисия няма да препоръча задължително вакциниране срещу COVID. Това разясниха оттам в отговор на изказвания на председателката Урсула фон дер Лайен. От нейните думи ставаше ясно, че вакцинацията щяла да стане задължителна. Влязоха в сила новите правила за борба с коронавируса в Италия. Затяга се режима срещу невакцинираните, които от днес ще бъдат ограничавани да посещават редица места и събития. Изградския транспорт в Рим тръгнаха полицейски патрули. Те проверяваха пътниците за здравни сертификати или валиден отрицателен тест от последните 48 часа. Според мен е правилно. Съгласна съм с новите правила. Само така можем да излезем от тази ситуация. Добра идея са проверките. Хората трябва да престанат да са срещу ваксините. В Гърция антиваксъри опънаха палатки пред кметството в Солун и се заканиха да живеят там, докато не бъдат отменени крайните мерки за борба с вируса. Хиляди противници на задължителната вакцинация се събраха около известната бяла кула и изминаха двете пресечки до кметството. Според правилата, който не се е вакцинирал до 16 януари в Гърция, ще плаща по 100 евро на месец глоба. Това решение беше тежко за мен, но нося отговорността да защитя най-уязвимите, дори на някой от тях да не им харесва. Полицията чака протестиращите да разпънат палатките си, но на разсъмване ги изгони от тротуара пред кметството. Междувременно в Съединените щати анализират данните за новата мутация Омикрон. Първоначалните показатели сочат бързо разпространение, но може да се окаже, че този вариант на коронавируса не е толкова смъртоносен, колкото мутацията Делта. За сега сигналите са малко обнадеждаващи по отношение на протичането му. Но отново трябва да изчакаме с заключенията, докато не натрупаме опит. Експертите повтарят, че ще трябва да се изчака за систематизирана и точна информация, но за сега данните от Южна Африка, където Омикрон се появи и стана доминиращ вариант, не показват тревожно увеличаване на хоспитализираните пациенти. Днес почитаме Свети Николай Чудотворец. У нас празнуват около 200 000 българи, а рибата е неизменна част от трапезата. Николден е празникът на Бургас. Цеца Алексова разказва. Заради пандемията на церемонията по издигане на националния флаг пред общината дойдоха хиляди. Бургазлии се пребориха с много трудности, с много изпитания. Ще се преборим и с най-голямото изпитание през последните две години, COVID-19. Пожелавам ви да бъда здрави. На рибарите пожелавам попътен вятър, пълни лодки и така мрежите да са винаги пълни с риба. От рано сутринта в центъра на града готвачите на военноморската база започнаха приготвянето на традиционния рибен курбан. За да е вкусен, в него се слагат много видове риба. Най-важните подправки са дивисила, лука, домаччето, картофчето и целената. И още нещо казах. И щипка любов.
Колко голяма е тази? Много голяма. Може, шепа любов. Приготвени бяха хиляди празнични пакети с храна. 3000 бройки риба имаме, скумрия на скара. Ще получат още картофи, ще получат хайвер, филийка хляб и любов от нас и усмивки. Преди да бъде раздадена обаче храната, която присъства на празничната Николденска трапеза, беше осветена. Рибата, виното ги умножи в този град. Николденският хляб беше разчупен от кмета на града, а знамението според етнографите е за повече родени момичета през новата година. А знамението от разчупването на питката, колкото и да ми се сърде всички, но е за момичета. Въпреки ограниченията, за струпването на много хора на едно място беше спазена традицията венци и цветя да бъдат хвърлени в морето в памет на загиналите моряци и рибари. Корабни сирени и водни атракции бяха поздрав за жителите и гостите на Бургас. За новините на Нова, Цеца Алексова. Понеделник вечер, новините на Нова продължават. Следват спорта и времето, а ето и какво още. Част от мазилка и отломки от покрив паднаха на площад журналист в София. Млад мъж се размина на косъм от трагедията. Чува се едно гръмолясване, господин Маспасил, не знам. Ще ви покажем и български филм, изработен по техниката ръчно бродирана анимация. И до ред на спорта тази вечер с Валерия Видева. От нея очакваме важни новини за българския тенис. Добър вечер. Добър вечер. Добройни часове ще стане ясно дали България ще вземе участие на отборната тенисна превара ATP Cup, която ще се проведе през месец януари 2022. По информация на Нова, шансовете са изключително големи. Ако това се случи, пък Григор Димитров ще бъде част от българския отбор. Подробности след малко. Гледаме внимателно емисията. Черно море записа втора поредна домакинска победа и 11-ти матч без загуба в ФБет Лига. Моряците наделяха от дома на ЦСКА 1948 с 2 на 0 в двубой от 18-тия кръг на шампионата. Моряците откриха резултата в 28-та минута след изпълнение на корнер от дясно. Топката попадна в абсолютно непокритие Даниел Димов, който с глава я прати в левия ъгъл на вратата на Наумов за 1 на 0. Дълбоко в добавеното време на втората част Черно море направи победата си по-убедителна. Симеон Петров фаулира Зе Гомеш в наказателното поле и главният съдия Станимир Тренчев посочи бялата точка. Пабло Гарсия изпълни наказателния удар и оформи крайния резултат 2 на 0 в полза на моряците. Успеха доближи тимът на Илиан Илиев на точка от втория ЦСКА, но червените с 3 мача по-малко. Всичко, което е съпостигнато до тук, футболистите имат огромен принос, тъй като ние треньорите сме до 2-3 минути преди да излезат на терена и ако те не са хората, които нали, да го направят на терена, всичкият труд на целия клуб отива на вятър. Арда победи от дома последния във временото класиране Царско село с 2 на 0 в последния матч от 18-я кръг на ФБет Лига. Тимът от Кърджали откри головата си сметка в 21-та минута. Давид Кики подаде успоредно на гол линията към Спас Делев, който отблизо реализира за 1 на 0. В добавеното време на първата част Арда получи правото да изпълни дуспа, след като Сашо Александров спря с ръка и стрел на Иван Тилев. Зад бялата точка застана Иван Коконов и удвои резултата с удар в горния десен ъгъл. Нападателят прави грандиозен пропуск през втората част. След перфектен пас на Давид Кики, Коконов от около метър стреля над градата. Загубата е 11-та за Царско село от началото на сезона и остава последен с 11 точки. Арда е 9 с 21. Григор Димитров ще бъде част от отбора на България на ATP Cup, ако страната ни получи квота за тенис над преварата. По информация на Нова, вероятността тимът ни да вземе участие в турнира от 1 до 9 януари в Сидни е голяма. Дали страната ни ще получи квота за отборното състезание, зависи от Стефанов Циципас. Ако номер 4 в света потвърди участието си в Сидни, то България няма да получи възможност да се включи в надпреварата заради по-добрият ранкинг на първата ракета на отбора на Гърция. Яснота ще има още утре, когато ще бъдат обявени участниците и изтеглен жребият. Григор Димитров е записал ATP Cup като преференция пред ATP 250 турнирите, които се провеждат по същото време. Това означава, че ако България се включи в преварата, отново ще видим най-добрата ракета на страната ни с националната фланелка. При дебютното издание на турнира през 2020, българският тим остави отлични впечатления с две победи.
Драма и високо напрежение в битката за шампионската титла във Формула 1. Преди последния старт за сезона Макс Верстапен и Луис Хамилтън са с равни точки след снощната победа на британеца в дебютното състезание в Саудитска Арабия. Редица обрати, сблъсък между болидите на Red Bull и Mercedes и технически наказания белязаха първия в историята старт на новото градско трасе в Джеда. В крайна сметка Хамилтън спечели едно от най-драматичните състезания и се изравни по точки 369,5 с лидера Верстапен, който става първи заради повечето победи до момента. Пилотът на Red Bull беше наказан на два пъти с общо 15 секунди за съкращаване на трасето и предизвикването на сблъсък с Хамилтън в 37-та обиколка. След състезанието, 7-кратният шампион обвини конкурента си, че е преминал границата и не уважава правилата. Нидерландецът и екипът пък критикуваха организаторите в тенденциозни решения. Състезавал съм се с много различни пилоти, попадал съм на всякакви характери. Някои от тях преминават границата. Макс със сигурност я пресича. Понякога мисли, че правилата не важат за него. Аз се опитвам да се състезавам. Жалкото е, че този спорт вече повече се опира на наказания, отколкото на ръба на пистата. Последният за сезона старт, който ще определи световния шампион, е в Абу Даби едната неделя. Хамилтън преследва рекорд на 8-ма титла, с която ще изпревари Михаел Шумахер. За най-младия победител в състезание от Формула 1 Верстапен, титлата би била първа в кариерата му. Това беше и по-важното от света на спорта до този час. Лора Георгиева е вече готова с прогнозата за времето. Лора, днес няколко пъти валя между прозорци от няколко минутки слънце. Ако трябва непрофесионално да тълкуваме този Никул ден, какво ще кажем? Здравейте, първо честит празник на всички именици. Поверието гласи, че ако на Никул ден вали дъжд или сняг, то годината ще е плодородна, така че това е добър знак. Да си стискаме палци. Утре обаче ни очаква сняг. Надявам се, че този път никой няма да е изненадан. Подробностите сега. Да видим. И така, още тази нощ в Западна България дъждовете ще започнат да се усилват и постепенно ще обхванат и южните части на страната. Утре навсякъде у нас ще бъде облачно и с валежи. Сутринта в западните райони вятърът ще се ориентира от северозапад и с него ще нахлува студен въздух. Така още преди обяд дъждовете ще започнат да преминават в сняг, а до вечерта на места ще се натрупа и снежна покривка. На изток все още ще духа силен югоизточен вятър и до края на деня валежите там ще останат от дъжд. На места е възможно и да прегърми. Това е и причината във всички области на Западна и Централна България да е в сила жълт код за опасно време. В областите Благоевград, Смолян и Кърджали кодът е оранжев заради обилни валежи с количества до 50 литра на квадратен метър. Заради застудяването и минималните и максималните температури утре ще бъдат с подобни стойности. На запад те ще са едва 2-3 градуса, докато край морето ще достигат 13-14. Планините бързо ще застудява и до вечерта валежите навсякъде ще преминат в сняг. Очакваме да се трупа и снежна покривка, като в по-високите части тя ще достигне 20-30 см. Сутринта температурите в курортите все още ще бъдат положителни, но след обед с вятърът бързо ще се понижават. В сряда валежите ще спират, а след обед от запад на изток и облаците ще намаляват. Температурите обаче ще останат ниски и по някои планински проходи ще се натрупа около 20 см снежна покривка. В четвъртък вече ще има повече слънце. Вятърът ще се ориентира от юг и ще се затопли. В петък, както и през почивните дни, отново ще се заоблачи и на много места ще превалява дъжд. Въпреки валежите, температурите ще останат сравнително високи и максималните ще се движат около 10 градуса. Такова време ни очаква, новините продължават. Точени кори фамилия. Одобрени от баба и от цялата фамилия. Вила Ямбол. Пазим духа на виното. Важна история и то на косъм от трагедия. Опасни отломки падат от покрив на кооперация. Важна история и то на косъм от трагедия. Опасни отломки падат от покрив на кооперация на оживения площад журналист в София.
При един от последните инциденти млад мъж се разминал на сантиметри от падналата мазилка. Чия е отговорността? Ивелина Драгнева потърси отговорите. На 3 декември Елвис Сергеев е на работа в магазина за ключове на площад журналист. Излиза отпред да изпуши една цигара. Аз пушах ето тук. Както съм тук до вратата, изпуших цигарката тук в чашката, която съм ги оставил. Тръгна си фасовете, влизам, чува се едно сгръмолясване. Голямото парче мазилка паднало върху тентата над магазина, там, където преди секунди е бил Елвис. Много хора ми те му познават от вратала, викат си, вика, Господ те спаси. Викам да. Викам на шефа, това беше сна, той вика, пази бълж. Лош, вика, Господ, вика, Елвис, ти направо там, Господ, вика, бил си с теб. Три дни след инцидента, част от падналите късове все още са на тротуара. Има и следи от ограничителна лента, разпъналия хора, които работят в района. Абсолютно никаква реакция за този период, който това почва да пада. Преди този инцидент, през март тази година, от същата част на сграда се къса парче от фасадата. Тогава общинският съветник Борис Бонев започва да праща сигнали до институциите. Голямата ирония идва на 3 декември, когато всъщност това парче пада, защото точно на 3 декември аз получавам отговор от район Лозенец като общински съветник, в което ме информират, че е извършена проверка през месец ноември и падащата мазилка е отстранена и няма опасност, всичко е наред. Как да ви кажа, когато погледнем една фасада е трудно да се определи дали нещо ще падне всеки един от момент от нея. Когато колегите са ходили там, нещата са изглеждали стабилни. И така, отговорност на собствениците на сградата е да я поддържат обезопасена. Имаме уверенията, че ще вземат мерки и сега е ред да видим какво ще изпълнят. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. Сега ще ви разкажем за български филм, изработен по техниката ръчно бродирана анимация. Той представя страната ни в международни фестивали и печели редица награди. Анимационният филм е с дължина от 5 минути, но заради сложната техника е правен повече от една година. С един от неговите създатели ни среща Владислава Тричкова. Филмът Мармалад е създаден чрез рядко срещана анимационна техника за ръчно бродирана анимация. Това е един от първите филми, създадени по този начин в световен мащаб, разказвани доцент Радостина Нейкова, режисьор на Мармалад и един от създателите му. Голяма част от филма бродирах аз. Доцент Нейкова е категорична. Избродирала е филма не заради традициите. Най-често задавания въпрос е, а това може би е някаква традиция от бабите ви? Ми не, не. А заради предизвикателството. Как да накараш тези конци, този плат да оживее и тия всичките малки предизвикателства, които постоянно излизат, прави работата още по-интересна. В началото на филма всичко беше направено като абсолютно класическа рисувана анимация и в последствие тази рисунка се прехвърляше върху плат, този в плат се бродираше и този плат се снимаше под камера. Колко време ви отне това? Ами, година и 2-3 месеца някъде. Крайният резултат е 5-минутна анимация. В Мармалад има приблизително 5400 такива избродирани фази. Всички това са едно съвсем малко движение на бягането на момченцето. Виждате фазите различните. Тук само птицата върви, спира и яде сладолет. Това е едно съвсем кратко действие. Филмът вече има редица награди и у нас, и в чужбина. Тази седмица с Мармалад България участва и в 18-то издание на Международен ежегоден фестивал за анимационно кино в Словения. За новините на Нова, Владислава Тричкова. Такива бяха важните и любопитни теми днес. Благодарим, че ни се доверихте. Приятна вечер, дами и господа. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се.